200 кг баница, късмети и подаръци получиха жителите и гостите на Ямбол като подарък от Белла България по случай 20-годишния юбилей на хранителния холдинг и рождения ден на бранда Белла в Ямбол. Вау! Браво, Луце! Значи имате право на избор между книжка и тениска Белла. Книжката, защото и аз готвя и продавам банички, така че много благодаря. Най-добре късметлия днеска това е първия късметлия. Ще може да използва рецептите на Белла и в нейния занаят. Много благодаря и пожелавам успех на всички момичета. Благодаря. Да сте Успехи живи, на здрави. вас. Люцка от град Сливен е търговец на тъстени изделия и банички от 2 години. Научила се да познава дали при приготвянето на хранителен продукт са вложени само качествени съставки. Корици Белла са много хубави банички стават. Много благодаря на момичета за подаръка, и което много ме радва, защото обичам да готвя, обичам и такива неща да правя. Божидар е 14 годишен, живее със своя брат-близнак при баба си в Ямбол. Тази баница е хубава, защото е направена с много труд и с много вложени неща. Също с сирене, с много различни видове. Мама и тати правят най-хубавите баници. Късметите ми се падал винаги да бъда щастлив, радостен и да не се отказвам от живота. Традиционно Белла е сред представителите на местния бизнес, с чиято подкрепа се провеждат тържествата за Деня на Ямбол.